Ако спечелят още един път тези, първата им и непосредствена цел ще бъде унищожаването на БСП. Така че успех на всички да си пожелаеме. Да поздравя другаря Ризов, искам отдавна с това, което направи за организацията в Сандански. Защото той е поел в един много противоречив момент. Тежък момент за организацията. Много е сложен въпроса и на общинско ниво, и в взаимоотношенията с местните органи на властта. Поддържат се всевъзможни баланси, но това, което е най-важното, е да не загубиме себе си и БСП да настоява и да отстоява онова, което иска мнозинството от българския народ. Това е най-верният път. Народът може да се залъжи за малко, но иначе като цяло трудно се лъжи.